Здравейте, скъпи приятели на Фолклорна трапеза! Днешното издание на предаването ние гостуваме в град Дряново на фолклорна група Стринавско ехо към Народно читалище развитие 1869 година. Освен интересни рецепти, вкусни гозби и много песни, дамите ще ни разкажат и интересни истории. В предаването днес ще включим изпълнение от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк на други групи към читалището, което развива активна фолклорна дейност. Гледайте, записвайте, слушайте и се наслаждавайте. Дряново се намира в централна северна България и е еднакво отдалечено от градовете Велико Търново и Габрово на 25-6 км. Около 8000 души живеят в града, а общината наброява 10 000 жители. Градът е известен като градът на Кольофичето на първо място, но това не е само градът на Кольофичето, това е градът и на майстор Месру Мехмедов, на Тодор Попов, на академик Христо Недялков и на много известни дряновски литературни и музикални творци. Един град като Дряново е родил изключително много популярни имена, които имат своя принос съществен за развитието на националната ни култура. Имам предвид имената на Марко Ганчев, на Димитър Стефанов, на Теодора Ганчева, на Илия Пехливанов, на Атанас Смирнов. Просто страхувам се, че сега не бих могла да изброя всички и ще пропусна някого, но то е неволно. Това са все популярни хора, които са дали своя дан в съкровищницата на българската култура. Вие сте секретар на читалището? Да, секретар съм. Може ли да ни кажете какви дейности се развиват тук? Колко групи имате? С огромно удоволствие ще ви разкажа за нашето читалище. Читалището, паралелно с традиционните дейности за всяко едно българско читалище, това е художествената самодейност, развива и други такива алтернативни съвременни дейности, за да може и младите хора да намерят своето място при нас. От традиционните дейности развиваме художествена самодейност, която се изразява в репетиционна работа и, разбира се, след това сценична на танцови колективи. Това е детско-юношески танцов състав Балканджийче. Негов преподавател и ръководител е господин Кьоровски. Паралелно с тази формация той развива още две такива с подготвителни групи от малки и още по-малки деца от детската градина и от първи-трети клас. След тези танцовални формации се нареждат, разбира се, непозначимост, смесения камерен хор, чийто диригент е Елена Назарова. Това е един хор за школувано пеене, който има репертуар
освен класическия репертуар и църковнославянски такъв. Този хор също е част от нашата пряка ежедневна работа. След тях, и отново казвам непозначимо, се нареждат и дамите от дамска вокална група Стринавско ехо. Тази формация, паралелно с репертуара, който има и с който започна работа в читалището, разполага и с и репетира като дамска вокална група за народни песни. Там също нещата са на едно много високо ниво. Техен ръководител и диригент е госпожа Марийка Тумбалова. Тези дами са много мобилни и много желани в цялата страна. На всички тържества, празници, събори, фестивали в страната, където са поканени, винаги са отишли. Читалището им гарантира пребиваване, те се организират, тръгват и в по-голямата част, когато има конкурсен характер проявата, те се завръщат с съответните награди и отличия. Отново в рамките на художествената самодейност има и група за младите. Това е метал група Патака, която започна своята дейност втора година. Все още концертни прояви не е имала, но се надяваме, че младите хора ще харесат това и че в най-скоро време ще имаме възможност да ги видим на сцена. Така, отделно от тези неща, които току-що ви споделих, се опитваме да отговорим и на съвременните. Имаме школа по изкуствата, в която школа по изкуствата към днешна дата са записани 84 деца. Там работят квалифицирани преподаватели. Класовете са по китара, класическа китара. Преподавател е господин Радослав Талев. Два класа пиано има школата. В тези класове по пиано преподаватели са Красимира Иванова и Юлия Големанова. Клас по акордеон, в който клас преподавател е Виктория Цуцова. Клас по изобразително изкуство, преподавател е Мария Маркова. И последния най-нов и най-млад клас, последните три години създаден, е детска вокална група Adriano Voices, чийто преподавател е господин Владимир Габров. Всички тези класове, преподаватели, които изброих, и деца, това не е някаква гола статистика. Тези хора, заедно с децата си и с това, което извършват през годината, защото там се води обучително-възпитателен процес, успяват и да донесат на Дряново и на читалището редица национални и международни награди. Просто миналата година беше изключително успешна за всички тях. Аз в момента не мога да кажа статистически какво представляват наградите, които са донесли, но те са толкова много, че можем само да им се радваме и да им благодарим, че разнасят славата на нашия град навсякъде. Отделно към читалището има интернет-център, който се използва за населението, за да могат да бъдат удовлетворени хората в частност от някои услуги, които предлагаме. Нормално е да предлагаме интернет-услуга, нормално е да предлагаме копирни услуги, подвързвани и такива неща, като не пропускаме никога обучителните курсове. Все още продължава да има сред населението желание за провеждането на такива обучителни курсове. Те, разбира се, са платени, но добрата новина е, че хората продължават да искат. Последния курс, който, поредния курс, който смятаме да обявим, ще бъде сега в началото на пролетта. Отделно читалището има библиотека, която е наброява 85 000 библиотечни единици. В тази библиотека хората не отиват просто да си вземат книжка и да си тръгнат. Там има читалня, която е много добре оборудвана и обзаведена. Тя е винаги топла, уютна, приятна. Ежемесечно, поне веднъж в месеца, се стараем да поканим писатели или поети, с които правим среща на хората, които обичат да четат. Каним такива от Велико Търново, Габрово, София. Отделно самата библиотека организира ден на отворените врати, дни на книгата, седмица на книгата, работи специално с деца, организират се и рождени дни, и карнавали, и всякакви детски празненства, за да привлече повече читатели и да обърне вниманието на децата повече върху книгата.
И още една наша дейност, която не е типична за българското читалище, това е Центъра за обществена подкрепа. Малко или може и да сме единствени, не зная, не го твърдя, или са малко читалища в България, които развиват тази дейност. Преди около 10 години в рамките на проект ние създадахме този Център за обществена подкрепа, след което той се оказа, че е необходим на дряновци и постепенно стана държавно делегирана дейност. Читалището притежава лиценз, за да извършва тази дейност, и в момента ние управляваме тази дейност, Център за обществена подкрепа, където работят 6 души. Това са педагози, психолози, логопеди, фелшери. Тези хора работят с деца и с семейства, които имат проблеми, и отделно специално внимание отделят на приемната грижа и на осиновяването на деца. Всичко това, което изброих, го работим много активно през последните 10 години. От всичко изброено до тук разбирам, че читалище развитие на 100% оправдава името си. Благодаря ви много. Благодаря за добрите думи.
фолклорна трапеза, уважаеми зрители, продължава с рецепта, а тя е типично пролетна и нея ще ни я представи. Баба Маргарита дошла от западния край на България за хубав мъж. А, така, тук става интересно, обаче аз ти предлагам да разказваш. Докато разказваш, ще приготвяме госбата, но първо да ни кажеш какво ще ни приготвиш. Ами ще приготвим една типично пролетна госба, бърза манджа се казва, копривена каша. Какво ни е нужно, освен коприва? Ами малко брашенце, малко лучец, малко подправки, малко олио и това е. Виждам джоджанче. Да, джоджанче, мазаножче, копър, малко щипка черен пипер. Копривата е прясна? Съвсем прясна, вчера брано. Жарка ще ли много? Да, малко, но е полезно. Добре, нека да започнем сега да я приготвим. Ами набираме копривата, нарязваме я на ситно и я оставяме на страна. След това вземаме много лук, нарязваме и нея на ситничко. Стар лук? Ами стар лук е една глава, без стар лук не може и без стар човек не се минава. Абе ти въртиш случай все за любов говориш тук. Ама то е така, че и манджите трябва да се готвят с любов, за да са вкусни. Направя такава съм си любовчийка, съм от дете. Добре, хайде разкажи ми сега кога наистина дойде в Дряново и... В Дряново дойдох на 1 януари 1960 година. Тогава се омъжих и тогава дойдох в Дряново. Не познавах Дряново, не познавах дряновците, но бързо свикнах, защото съм си такава общителна, малко штура у главата. И свикнах, родиха се децата, пораснаха. И от кой край си? Старях, аз съм от Пернишкия край, цяло голямо Бучино. Така, и една шопкиня си? Граловка. Граловка. Никога не разрешавам на граловците да им казват шопи. Каква е разликата? Разликата е голяма. Айде кажи ни. Шопите са си шопи, а ние сме граловци хубави хора. И какво има лошо на шопите? А, не знам, и те са си хубави. По-своему. Нарязваме лука на ситно, нека на докато ситно. Си разказваме и да споделяме на зрителите да, какво добре. Правим. Ами режем лука, колкото можем по-наситно. Тази рецепта кой ти я е каза? Ами от мама съм я видяла, защото те по цял ден на нивата работиха, челят много, гладни, вечер като дойде какво да прави, като няма нищо, ще набере шепа коприва или шепа лапът и ще стъкне на гозба, ще събере челята. Олиото. Слагаме олиото. Татко ми беше миньор. Хем селското стопанство гледаха, хем на работа ходиха. И коя поред беше в семейството? Първата, първата. Най-голямата. Най-красивата и най-голямата. И сигурно на теб май са възлагали най-много надежди и отговорност. Ами да, това е истина. Аз гледах по-малките. Най-малкият ми брат е по-малък от мене, 11 години. И аз съм го гледала. Как се отразява тази отговорност върху едни крехки плещи? Все пак ти не си била много голяма. Ами си останах малка от много работа за блъскане. Всичките ми братя и сестри са високи. Пък в Дряново завърших икономическия техникум допълнително. Първо слагаме чесънчето да замирише. Малко чесънчето да позамириши на хубаво и тогава ще сложим лук. Ще нарежем и малко зелен лучец. Пресен. Той придава някакъв по-особен аромат, мисля. Разбира се. Това в градината, всичките продукти в градината ли си отглеждаш? От градината. Имаме една малка градинка, имаме една голяма градина, където произвеждам всичко.
Помага ли ти някой или сама се грижиш за всичко с дядо Бошко? Дядо Бошко ми помага. Децата от време на време ти идват да бират. Много одих, много чудо видох, ака ойдох у Будима града. Там си видох чудо най-големо, там си видох лису у Мингюши. Аки коми и тропо суклуе, она може келнерица да е. Традиционно и автентично, типично граловско. Да. И много песни, много други песни знам. Кой те учи? Трена от тетките ми. Лелите демек на мама, сестрите са тетки там. Интересен живот си имала. Много. Сега само да се върнем отново на гозбата. Започва да се усеща аромата на чесъна. Да, слагаме и зеления лучец. И той да се позапържи. Сега какво слагаме? Брашънцето ще сложиме. Мама слагаше колкото сме хора, толкова с лъжици брашънце у кашата. Трябва хубаво да се запържи брашънцето, да се позачерви и тогава слагаме привата и тя да се позадуши водичката. И... някакви подправки. Да, да, зелени подправки. Освен градинка, домашни животни, гледате ли какво си произвеждате вкъщи? Домашни животни нямаме. Имам лозенце, произвеждане с дядо Бошко винце и ракийка. Да, лозето иска мутика, ама не седнал. Мутика. Ама ние не можем седнали, оти трябва. Как приемаш местния фолклор? Все пак има така разлика в етнографските области, в начина на изпълнение. Аз обичам всички етнографски области и песните от цяла България. Особено автентичните песни. Харесвам автентичните певици. Вълкана Стоянова, Калинка Вълчева, Ева Георгиева, всичките тия интересни певици, които вече ги няма. Коя е най-любимата ти песен и можеш да я запееш във всеки един момент и която те изпълва с българско и с искрено чувство? Години, години. Усилни години. Можеш ли да ни запееш и нея? Мога. Години, години. Редом листи дошли, или сал до мене. Yeah.
плаче, дядо, не ли плака, че е срамота, че грехота, че е срамота, че грехота. Виси, дядо, бял за брада, че е срамота, че грехота. Виси, дядо, бял за брада. Мари, бабо, дърта, бабо, дърта, бабо, обушала. Мари, бабо, дърта, бабо, дърта, бабо, обушала. Хуба, сам си, издър, сам си, дето ми на път ми правя. Хуба, сам си, издър, сам си, дето ми на път ми правя. А при дядо халоснико не се хвали, не се пали. А при дядо халоснико не се хвали, не се пали. Моми векат гърба си е, болки дума, чтърба си е. Моми векат гърба си е, болки дума, чтърба си е. Моми векат гърба си е, болки дума, чтърба си е. Моми векат гърба си е, болки дума, чтърба си е. Да видим сега Лука. Да, сега ще сложим брашанцето. Ще сложим 4 лъжички брашанце. Да се зачерви. Не обичат каша децата. Сигурно смятат за твърдо обикновено или? Не знам, правих им и панирана куприва от същата. Така както се прави панирано с кашичка. Ма не я изядоха панираната. А пък кашата сама си я ядоха. Интересно. Коя рецепта ти е най-любима, така най-често с любов си я приготвяш? Много са рецепти. Не, аз не я попарвам. Някои хора я попарват. Аз гледам да запазя всички хранителни свойства, защото като я попариш, желязото, нали, е тежко и пада на дъното. И не е много полезно. Тоест, вместо да сме полезни с храната, да. Свързваме вредните съставки. Полезните съставки отиват в водата. Се попари припривката, ще налеем водичката. Колко водичка? Ще посолим, ами много по. Топло ли трябва да бъде? Да. Ще по-бързо да завари, че децата чакат. Гладни, жадни, тичали цял ден, играли. Така. Сега разбъркваме, хубаво да стане хомогенно. Хубаво, да, да се разбие брашанцето. Лападена каша
също се приготвя по този начин. Нали? Нашите българи, като са се придвижвали от изток на запад и са спирали там, където има зелени злакове, той се казва, където има ядливи треви. Какво друго обичаш да готвиш? Ами, месеце обичам да готвя. Готвя всякакви манджи, и селски, и градски. За празниците, примерно за Великден, какво ще сложиш на трапезата? Ако има агнешко, ще го опечем. С гарнитурка, рис, дроб сърма, много обичам. Като че ли вече започва да става готова. Бързичко трябва да се бърка, за да може да се разбие. И е силен поклон. Тази кашичка с какво може да си я хапнем като допълнение? И може да се натруши малко сиренце отгоре в чиниките. Може и яйчице да се разбие, да се обържи с кашичката. Но се оскъпява малко продукцията. И да, ако трябва да се купим, обикновено след това има в градината. Да, ако има кокошки, ама нямам сега. Но време гледахме. И мирише пролетно. Няма, сега ще сложим подправките. Още повече ще замирише. Малко копърче. То му ходи копърчето. Малко черно пиперче. И червеното пиперче ще сложим това. Кажи, речи е готово и май може да слагаме масата. Може. Много ядяхме качамак, качамак. По един път, два пъти в седмицата качамак. С пръшки, с сиренце, с масълце. Като го наложи мама, да си изядеш пръстите. С домашно брашно? Домашно, царевично, да. Мелиха го на воденицата. То кажи речи на лъжичка брашънце, паничка водичка. Горе, долу така се получи, аз го правя наоколо. И малко да опитаме на солчица. И това е. Челевта ще бъде нахранена. Челевта. Който иска с хляб, който иска с лъжицата без хляб. Копривената каша, уважаеми зрители, вече е готова. Да видим какво ни изготвиха. Мирише на копривена каша. Това е пролетно, вкусно, свежо. Пишете рецептата. Копривена каша. Необходими продукти. Копривени връхчета около 500 грама. Стар кормит лук 1 глава. Зелен лук 10 стръка. Брашно 4-5 супени лъжици. Сол 1 чайна лъжичка, олио 5-6 супени лъжици,
черен пипер – една щипка, червен пипер – една чайна лъжичка, магданоз, копър, джоджен – на вкус. Thank you.
уважаеми зрители на Фулклорна трапеза. Следващата рецепта ще ни представи Кръстина Колева. Тя ще ни покаже как приготвят тук в Дряново варено жито за празника. Сега наближава празника Лазаров ден и ни приготвяме варено жито. Измиваме се житото и го слагаме в тенджерката. Какво количество? Това е половин килограм. Така. При какви случаи се приготвя жито? Нека да припомним на нашите зрители. Празници. На задушници си вариме жито и на празници. На коледните празници, на новогодишни някога вариме. Да, той е символ и на душата. Слагаме го сега на котлона. Сложим първо. Колко вода наливаме? Едно към 4 аз наливам. Водичката. Трябва ли да бъде предварително затоплено? Да. Може и по-хладка, може и по-горешка. Това с каква цел се прави? За да заври по-бързо или? Да. Да заври на по-бързо. Слагаме я на силен котлон и като заври я намаляваме на едно. Житото трябва бавно да ври, да се набъбне. Когато стане готово, нещо по-специфично прави ли се? Отсежда ли се? По какъв начин? След като се свари житото, му слагаме захар и ванилике, може и лимонче. И като отместим тенджерката и го завиваме да се затопли и то си цъфти постепенно, докато изтине. След което вече сигурно? След това, като се сипеме в купички, поръсваме с орехи. Аз искам да те попитам нещо друго. Ти си облечена в една интересна носия. Две думички да ни кажеш за нея. Аз съм облечена в дряновска носия. С нея танцовия състав играе, участва в разни празници, на фестивали. И са много добри. Това е типичната дряновска носия, която празнична. Празнична носия. Така е. Ти от кой край си? Аз съм от Плевенския край, от село Вълчетрън. И тук съм в Дряново от 1967 година. Омъжих се тука и... От колко време пееш в групата? В групата пея от 8 години. Какво ти дава участието с тези жени? И един мъж? Един мъж си го имаме отскоро да ни краси. А пък какво да ми носиме? Весело ни, приятно ни. Празнуваме празници, ходим по фестивали. И много ни харесват. И ни канят. Харесват ни и много покани имаме. Искам да те попитам и нещо друго, тъй като групата съществува от доста години. Разкажи ми, маничко, как празнувате? Празнувате ли заедно празниците? Какво слагате на трапезата? Как се забавлявате? Празнуваме както всички хора. 8 март се празнуваме, Нова година се празнуваме, Коледа, правим си питки. Почерпваме се и си попееме. Най-вече наблягаме на песента. Ръководителката е винаги с акордиона. И докато седнем да се наредиме на масата и тя казва, искате ли да попееме, я да ви проверя как сте с гласовете. И тъй, някакво много ми е весело. Сложихме щипка сол. Да, сега ще го разбъркаме. Лекичко. И вече го оставяме да се ври. След като заври, ще намалиме котлона на едно. Трябва бавничко да се ври. Постепенно да поеме водата. Да.
Един от най-атрактивните и характерни елементи в този костюм е шапката. Как се нарича тя? Тази шапка се нарича сокай. И тя се върви с носията, красия, да изглежда по-добре. Може ли да се завъртите? Разбира се. Имахме търпението да изчакаме житото да се свари, да видим сега какво следва, с какво ще го гарнираме. Ами сега вече житото е готово. Сваляме го от котлона. Сипваме му захар, да го подсладиме. Колко захар? Ами, кой колкото сладко обича, толкова ще слага. И в него съм сложила и 2 пакетчета ванилия. За аромат, да се подслади житото. Има така останала водичка. Ами то докато изтине и си попива, да, набъбва си още. Добавяме. Ами, сега не му добавяме нищо. Сега го завиваме така, топличко, бавно да се изтива и завиваме го. След като изтине, тогава го сипваме в чиния и го поръсваме с орехчета. И да не е сладко. Житото вече е готово, сипано е в чинията, сега остава да го аранжираме с орехите. И да си запишем рецептата, разбира се. Освен орехите, какво друго може да сложим? Ами, по желание някой може и други ядки някакви да се сложи. За вкус? За вкус, да. Друго, не. Еми, не сложихме или лимонова кора, или ванилийка. Ние в момента ванилийка сложихме. С захарта беше смесена и го подсладихме и с орехчета го гарнирахме. Така. Има страхотен вид. Запишете си рецептата. Варено жито. Жито 500 грама. Вода 2 литра. Сол 1 щипка. Захар 300 грама. Лимон или ванилия на вкус. Орехи 100-200 грама за поръсване. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Кои са организациите, институциите, които работят с вас и ви помагат, подкрепят? Значи, на първо място е общината. В лицето на ръководство на общината в момента ние усещаме страхотна подкрепа. Значи, без общината да те подкрепи, ти нямаш тази възможност да се
много да се развиваш. Можеш до някъде, но всичко опира до средства, за да тръгнат колективите на някъде, за да заявят своето участие, за всичко това са необходими средства. Без подкрепата на общината това е невъзможно. Без подкрепата на училище това е невъзможно. Без подкрепата на детската градина. Това са ръководителите, които те ще препоръчат, те ще кажат, те ще насочат децата да дойдат при нас или да дойдат да видят, може да им хареса, може да не им хареса. Но така или иначе работим в едно добро партньорство с училищата на територията на общината и с детските градини. Също така, има два дома. Те са центрове за дневни центрове. Единият е за хора с увреждания, другият е за възрастни хора. Те имат едни прекрасни ръководители, които по повод всички празници ние им гостуваме с една или друга формация. Значи там също ти, ако нямаш тяхната подкрепа, какво правиш там? Отново се страхувам да не пропусна някого. Социално подпомагане. Това са също два дома. Тук, на територията на общината, ние сме на такова ниво там във взаимоотношенията си, че те започнаха да извеждат домуващите, като сред тях има хора с психически заболявания, това няма никакво значение. Те се опитваха дори на сцена да подготвят песни, в рамките на техните възможности, разбира се, които ние показахме на сцена, в нашите сценарии, да кажем за 24 май, за 3 март. Тези хора ги включваме в нашите сценарии, за да се почувстват като нас. Тоест, извеждането от домовете, това за което само непрекъснато си говорим за деинституционализация в България, тук на практика е приложено. Значи и с тях работим добре. Бизнеса, не бих искала да казвам имената, но ето, например, ще ви споделя, че на 3 март, сега, точно на 3 март, заедно с Дряно Войси, с групата на господин Габров, за която споменах преди минути, бяхме поканени от българския посланник, от българския културно-информационен център и гостувахме на посланника в Македония, в Скопие. Това всичкото се случи благодарение на финансовата помощ и подкрепа на местния бизнес. Да,
това беше финалът на първата част от гостуването ни в Дряново. Бъдете с нас и следващият път, когато ще излъчим втората част. Благодарим ви, че бяхте с нас. До следващия път!